историята на Тютюневград винаги я започваме, когато трябва да я започваме, когато говорим за Тютюневград с името на Томасян. Томасян още през 1881 и 2 година прави едно пътуване до Кавказ и до Крим, където проучва правенето на хармани. Харманите са смеси от различни видове тютюн, които се правят. И майсторството да правиш хармана предполага и колко добре ще се развие твоя бизнес. Той имал още и преди това, през 1962 е имал работилница за направа на хармани в Капана. След това е направил и първата си фирма, след това се появяват Ставридис, Мардас. Това са все имена свързани с пловдивската индустрия тютюнева. След това се появява и Карло Вакаро, който е иновативен. Той внася в Тютюневград техниката. Голямото име на тази територия е Димитър Кудоглу. И той е наистина голям човек, не само заради това, което е направил за българската промишленост. Той е първият човек, който в Германия е заявил, че внася български тютюн. До сега всички търговци до тогава са казвали, че внасят тютюн от Гърция, тютюн от Турция, от гледна точка на това да не им подбият цените и да не ги накарат да го продадат по-евтино, тъй като от България, която до тогава не е била популярна на пазара. Кудоглу бързо развива своята индустрия тук. И това е естествено. Той бил един изключително интелигентен, умен човек. Знал е френски, немски, гръцки, турски, български. Той е известен със своята благотворителност най-вече. И тази фабрика, тя била създадена, за да обезпечи финансово домът на благотворителността и народното здраве, което се е намирало до Централна поща. Сградата е била унищожена последствие, макар че при откриването и през 27 година Кудоглу като добър, скромен човек не е искал да има голямо откриване, но хората са били толкова благодарни за това, което той прави за тях, че са организирали шпалир, приветствали са го. Изобщо това е било голямо събитие за града, тъй като към този момент в града голяма част от хората са били заети в тютюневата промишленост. Тогава хората са имали изключителна нужда от подобно заведение, здравно заведение, тъй като много от хората в Пловдив са били болни от туберкулоза. Сифилис също е имало много хора, които са били болни от тази болест. До унищожаването на сградата и преустановяването на дейността и са излекувани повече от 420 хиляди души. И той е дарил фабриката като източник на средства за поддържането на Дома на здравето. Тютюневите складове бележат своя апогей на дейност през 20-30-те години на миналия век. След това, след 1944 година, сградите биват одържавени. Съответно всичко преминава към Родопи, които още са съхранили своето производство в един от кварталите в Тютюневия град. Тоест още имаме едно топтящо сърце на дейността.
Една по една обаче те замират и като дейност. Аз споменах ви, че тъй като съм учил тук, постепенно аромата на тютюн се оттегляше навътре и навътре и навътре. Работеше и тази сграда, и наскоро работеше, преди няколко години. Тоест става много постепенно, много бавно, нали, изчезването на тази дейност от тази част на града. И до голяма степен е свързана с това, че тя е много близо до центъра. Тези територии са изключително апетитни от гледна точка на пазара на недвижими имоти. Това са огромни територии в центъра на града с, нали, вече виждаме, лесно усвояване на територията. Работата е просто как тази територия ще се усвои. И тъй като тези територии са приватизирани на едни сравнително ниски цени, хората не осъзнават на практика ценността и на сградите. Те гледат само на земята. Земята непременно трябва да осъзнаеме като важен капитал наистина, но сградите са това нещо, което могат да изведат територията нагоре. То се отнася до отделните ценности на Тютюневия град. Ние можем да говорим за историческа ценност, можем да говорим за урбанистична ценност, можем да говорим за архитектурна ценност на всяка една сграда по-отделно. Тоест имаме едно наслагване на много видове ценност в това място. Те представляват капитал. Говорим за пари. Всяка една сграда по-отделно, да, нужно е да се направи голямо вложение, за да бъде тя възстановена, за да бъде реставрирана, за да бъде вписана в нова функция. Но след това тя представлява изключителен капитал. Както виждате, място, на което се намираме, е съхранен тютюнев склад. Хората го използват. И то по един удачен начин. Самият Тютюнев град сам по себе си е комплекс. Отделно всеки един квартал е бил сам по себе си комплекс. Отделно всяка една сграда сама по себе си е била комплекс. Самата сграда, в която се намираме, и съседната на нея прекрасна сграда на Кудоглу, тя е бижуто на Тютюнев град, те са в функционална връзка, имат и комуникационна връзка една между друга. Както виждате, те са били обвързани в самия процес на производство. Отделните сгради са свързани с ленти, които студентите по архитектура, по урбанизъм много обичат да използват в своите проекти. Питате ме защо е интересна, защото предразполага човек да отпусне въображението си и в същото време да открие ценността навсякъде. Вижте настилките, вижте цветовете, вижте силуета как е оформен. Силуета, уж сградите са на приблизително една и съща височина, сравнително равни, но има движение, има една живина в силуета. Фабриката на Даниел Шаки. Фабриката първоначално е имала още едно крило, то е първото построено от двете крила. Към настоящия момент е съборено, макар че попада в групов паметник. Съхранено е това крило и административната сграда, която е свободно стояща и стои в вътрешната част на двора.
В двора е имало още обслужващи сгради, които са били свързани с медицински пункт, е имало столова, е имало игрища за работниците. Изключително културно е била организирана средата на работа. Първоначално е била предвидена като склад за ориенталски стоки, след това Даниел Шаки се преориентира към тютюна. Сградата на Кудого, на фабриката на Кудого, тя е развита в една ос. Централната част е на практика приемния вход. Сградата е изключително богато украсена, той е настоявал за доброто архитектурно оформление. В абсолютно всички сгради първите етажи са с туманобетонова конструкция, като са облицовани с тухла. Нагоре обаче, тъй като това е характерно за производствените сгради, свързани с обработката на тютюн и складирането на тютюн, говорим за дървена конструкция. Тя е съхранена почти навсякъде. В фабриката на Кудого, в цеха за ферментация на тютюн, в фабриката на Даниел Шаки беше съхранена и в Ориент Табак. Това е една специфика технологична при изграждането на подобен вид сгради, която допълнително добавя стойност към архитектурната стойност. Много хубаво го каза, убития, тъй като архитектурната общност и въобще хората, които си обичат града, не само принадлежащи към тази общност, наистина го възприемат това като едно убийство, тъй като е някакси лично. Когато говорим за тютюневия град, ние трябва да започнем от самото начало. Ориент Табак представлява апогея. То е, нали, най-връхната точка.
като си говорихме, се сетих за един от предприемачите в Тютюневград, Дяков се е казвал. Този човек е купил фабрики в Пловдив. Едната му фабрика била подпалена умишлено. Маркучите са били надупчени, така че не е бил могъл да се потуши пожара. Всичко е пламнало. Последствие и другата му фабрика пламва, защото някой чиновник от общината бил спрял парното и се получил взрив в парното помещение на фабриката. И той е казал, ние трябва да сме оптимисти. Не трябва да си позволяваме да бъдем песимисти. И е умрял, като си паднал е пред сградата, в която е живеел, счупил си е крака и докато го заведат в болницата, е починал. Така че не знам дали един оптимизъм е оправдан, но трябва да сме оптимисти. Вярвам, че трябва да сме оптимисти. Този диалог, който в момента следва, със сигурност следва някакъв диалог, дали с община, дали с собствениците на склада, дали с собствениците на други складове, Министерство на културата и всички отговорни институции, щеше да се случи преди сградата да е съборена. В смисъл, какво се случва от сега нататък, никой не знае, но със сигурност сградата е наполовина съборена. Можеше това всичко, което ще се случи от сега нататък, да бъде при една изцяло запазена сграда, просто ако беше съобщено по-рано. Да, но ти говориш така, сякаш това е зависело изцяло от хората, които обичат Пловдив, а не от хората, които са на длъжни да се грижат за Пловдив. Аз приемам постановката, която е в момента, че хората, които са в общината, дигат ръце и казват всичко е законно, което е спорно, но все пак, как казват, всичко е законно, ние няма какво да направим. Докато гражданите на Пловдив казват, нас не интересува културата на Пловдив, за разлика от вас, и затова ще се погрижим тя да бъде запазена. Най-отговорният в случая, може би, е главният архитект. Отговорни също са и хората, които директно са заявили отношение, т.е. главният архитект може да приеме, че него не му пука за културно-историческото наследство и той съвсем така с лека ръка си е създал тази система, за да се събарят тези сгради и така нататък. Но когато кмета и цялата управа коментира въпроса с тютюневите складове, че ще се работи за запазване на тези сгради и този квартал, и те всъщност не правят нищо по този въпрос, тогава вече се минава на едно друго ниво и може да се задаваме този въпрос. Може ли да им вярваме за това и може ли да им вярваме за всичко друго, което кажат? Малко отклоняване, но едно от най-интересните неща, когато се говори за културно-историческо наследство е, че всеки ценен обект е специфичен само по себе си. Съответно, всяка идея за неговото възстановяване, за използване или каквото идея може да бъде специфичен за него. Тоест може да бъдем и трябва да бъдем оригинални. В този смисъл не може да откраднем една идея, да кажем, ето вижте как са го направили в Берлин или в Будапеща или в Лондон, нека го направим и ние така. Този случай може да си действаме спрямо нашите специфики и трябва да има някакъв консенсус. Тоест не може да излезе един архитект, кмет, инженер или който идея да каже тук ще направим галерия за съвременно изкуство или тук ще направим паметник на безобразията на посткомунизма или нещо такова. Трябва да се създаде някакъв консенсус, някакво обществено съгласие около това какво може да бъде там. Единственият начин това наследство да бъде наистина ценно, не само за нас, а и за целия, поне за Европа, е да бъдем оригинални, да бъдем различни, може би да дадем шанс на някой млад човек да се изяви, нещо такова. И преди всичко, началото, от което трябва да се тръгне, все пак това е частна сграда
И частният собственик, без значение колко е интелигентен, колко е културен, възпитан и така нататък, неговата собственост е негова собственост и той трябва да реши какво да се прави. И в този смисъл нашата отговорност и нашата на гражданите, отговорността е да бъдем диалогични, да се опитаме да му покажем на този собственик, че той наистина притежава нещо ценно. Той може би в момента го вижда като една полусъборена сграда, но тя наистина е ценна и тя може да му носи много повече, отколкото един стъклен куп. Аз или останалите хора, които сме били на улицата или който и да е друг, едва ли има шанс да се срещне с този човек, но точно тук влиза общината като едно прокси, един свързващ елемент между тези хора, защото очевидно и главният архитект, и кмета и така нататък, те по закон са длъжни да имат някакъв контакт с тези хора. И те могат да инициират една такава среща. Сградата може да се възстанови без никакъв проблем. Това са... В сегашния си вид има запазени... Сега не съм сигурен дали има архитектурно заснемане, доколкото знам няма. Тоест дали архитектурно заснемане е максимално подробно описване на абсолютно всеки детайл в сградата. Но дори в сегашния си вид, всеки, който се занимава малко повече с архитектура, с история на архитектурата и такива неща, може да възстанови, да направи проект за сградата. Оттам нататък, защото хората са построили преди 90 години, сега може пак да я построим по същия начин. Ако беше моя отговорност, аз бих я запазил по този начин, външната част, фасадата. Кой начин, както е разрушен? Както е в момента, така да остане. Вътре бих вкарал нещо друго. В смисъл, един вид да се построи една сграда вътре зад фасадата. И тази сграда вътре може да има, тя може да е някаква многофункционална сграда, може да е галерия, може да е каквото и да е. Въпросът е, че на първо време тази сграда не трябва да... Тоест всяка сграда, без значение каква, не трябва да умира като живот. Трябва да има някаква функция, нещо да се случва вътре. Но ако се построи една нова сграда, няма да е същата, няма да е старата сграда първо. Няма да носи тази нематериална памет, която имат тютюневите складове. Докато в момента това, което виждаме там, то носи още повече памет както за тази епоха от преди комунизма, както за самия комунизъм, заради който сградите са в такова състояние, така и за този посткомунизъм, в който сме сега и всеки прави каквото си иска и събаря каквото си иска, без да се съобразява с законите. Най-лошият сценарий може би е, че хората ще забравят. Всичко ще бъде... Тоест, забравянето когато се говори за някаква гражданска инициатива, е по-скоро отчаяние. Тоест, хората виждат, че нищо не се случва, че никой не обръща внимание, съдебната система не работи, това в представите на хората. Съдебната система не работи институциите, никой не им обръща внимание, никой не следи да се спази законите и в един момент цялата тази енергия, която се е събрала, започва да изчезва и в крайна сметка хората се отказват да се интересуват и всичко се връща в предната ситуация, когато всеки прави каквото си иска, хората са си просто едни наблюдатели, безгласни наблюдатели. Тоест, страхуваме, че хората ще забравят и всичко си продължи сякаш не е му активност гражданска. В крайна сметка до днешна дата явно са нарушени много закони. Въпросът е дали от тук нататък всички тези неща ще се спазят. Тоест, тя сградата е паметник на културата и на първо време не трябваше да бъде събаряна. Дали е групов или единичен, вече е друг въпрос, но на първо време изобщо не трябваше да се събаря. И това, че сега министърът на културата издаде един документ, че тя трябва да бъде възстановена, аз лично нямам вяра, че някой ще се съобрази с този документ. Определено от много места чувам, че в Пловдив отношението е малко по-различно. Факт е, че само в Пловдив имаше някаква гражданска активност и тя е много, много силна енергия, която опази Кинокосмос, например. Една сграда, която
по никакъв начин не е запазена от някакви закони. В смисъл, тя не е паметник на културата, няма никакъв спор там, но гражданското общество се събра и каза, тази сграда ни харесва, искаме тя да стои, тя да бъде запазена. И в последствие тя в известна степен има някакъв живот до момента. Млади архитекти, младежи като цяло развиват някаква дейност там. Може би недостатъчно за момента, но развива се нещо там. Но в смисъл, като се погледне така 5-6 години назад, закони, т.е. протести за културно наследство, може би има само в Пловдив, в малка степен в София. В това намирам думата столица, когато говорим за европейска столица на културата. Столицата е такъв град, такова място, което дава пример за другите.